Героят на начин на живот тази седмица е млада, чаровна и изключително красива млада дама. Мис Варна 2009. Алиса. Аз съм родена в град Търговище. Смених 3 училища. От 1 до 4 клас учих в училище Христо Ботев, след това във втора гимназия до 10 клас и след 10 клас се преместих тук във Варна. Учих в професионална гимназия по текстил и моден дизайн. Кое те доведе във Варна? Любовта към модата ли? Всъщност аз тогава все още не бях открила тази любов. Доведе ме, че това възможността за развитие, голям град, предлагащ много възможности. Това ме доведе тук, въпреки че сега вече не е съвсем така. Ти сама по себе си тогава, когато си дошла да учиш, сама ли дойде или с родителите си? Дойдох съвсем сама. И то стана случайно. Едно лято бях тук, работех и си казах, защо не остана? И останах. А ти какво работеше тогава? Тогава бях сервитьорка. Първата ми работа в хотел на басейна. Което означава, че предполагам според теб срамна работа няма. В никакъв случай. Стига да е работа, не е срамна. Няма срамна. Алиса не дава вид на разглезено мамино детенце. Факта, че се е осмелила да дойде във Варна сама, го доказва. През цялото време имаше човек, който е зад мен. Винаги. И сега още е така. Старая се, доколкото мога сама да се оправям. Когато това не може да се случи, има кой да ми помогне винаги. Но принцип целта ми в живота е да съм една независима жена и да съм горда от това. Кой те откри за модния подиум? Всъщност първата ми изява беше на 13 годишна възраст в град Търговище. Мисля, че беше на конкурса Мис Лято. Аз тогава всъщност спечелих Мини-мис. Да, Мини-мис. И оттам някак се завъртяха нещата. Минах през много хора, тяхните насоки. Не мога да кажа кой точно. Не знам кой. Имаш ли спомен от тази първа изява? Страх ли те беше? Да, много. Доскоро не можех да се справя с сценичната треска, която се стоеше в треперене на усми, крака, ръце. Изобщо мога да кажа, че не съм се чувствала добре на сцената. Постоянно треперих, нямах търпение да свърши, но знаех, че явно съм усещала, че един ден това е всъщност нещо, с което трябва да се занимавам. Треперенето на крака и високите токчета съвместимо ли? Не много. Не, затова преди някои ревюта си имах малък ритуал, по едно малко, да успокоя нещата.
фитнес зала сме. Ти самата как поддържаш формата си? Ами аз по принцип не съм привърженик на фитнес залите, кой знае колко. Предпочитам да бягам на плажа, в парка, да качвам стълби на паметника, плуване, йога и по този начин. Колко пъти в седмицата ти тренираш? Ами, преди известно време гледах това да се случва всеки ден, напоследък максимум 4 пъти в седмицата. А самата ти тренирала ли си като дете нещо? Ами като дете съм ходила на модерни танци, на гимнастика, но не се задържах дълго. Ходила съм и на народни танци, но не беше за дълго. А високият ти ръст не е ли провокирал някой треньор по волейбол или по баскетбол да те привика в отбора? Ами да, имало е такива случаи, но аз отказвам винаги, защото това не ми е страст и по никакъв начин не ме привлича. Повечето млади момичета имат проблеми с килограмите през тинейджърските си години. Имало ли е такъв период в живота на Алиса и тя как го е преодоляла? Не е имало такъв период. Максимум 3 килограма плюс. Тоест при теб всичко е ген? Да. Смея да твърдя, че е така. Кажи ми по отношение на храненето, с какво се храниш? Ами, аз се храня с почти всичко. Не се ограничавам, много обичам сладко и шоколад. Но избягвам сол, олио, чипсове не ям, газирано не консумирам, всякакви снаксове, вафли, такива неща не. Ако трябва да разкажем един твой ден като режим на хранене, примерно за закуска, какво би предпочела? Закуската ми винаги е непосредствено след ставане. И състои се или в някакви сандвичи, печени филийки, или си приготвям различни видове омлети. Това обичам най-често. За обяд? За обяд? Сега съм затруднена. Обяд винаги различно. Често в случаите нямам време за обяд, така че хапвам някакви плодове, банани, ябълки или ядки. А за вечеря най-предпочитано? За вечеря напоследък хапвам доста калорични неща, но по принцип обичам да си готвя нещо пилешко с ориз, салачи, най-различни видове екзотични и по-лекичко, като за вечеря. Ти сама ли си готвиш? Ами в случаите, когато не вечерям навън, се готвя сама, да. Как се научи да готвиш? Ами, как се научих? Може би с гледане. Моделите на световния подиум са анорексично слаби. Алиса има ли амбиции към изява на световна сцена и какво би жертвала в името на славата? В България това не е необходимо, но в по-известните, където са най-известните модели, там е необходимо. Не знам, аз лично не го приемам. Естетически на мен не ми харесва и на това, което са подлагани самите модели, за да изглежда така, също не ми харесва. Глад, не, това не е моя стил. Ти би ли жертвала примерно 5 кг от теглото си, за да се появиш на световна сцена с дизайнерско облекло на световно известен дизайнер? Ами аз всъщност в момента съм поставена пред нещо такова и не бих. Няма да съм аз просто. Ако някой ще ме харесва, то нека да е такава каквато съм. Ти си напълно естествена. Какво мислиш за изкуствени устни, изкуствени гърди, за татуирани вежди, мигли и всичко? Ами аз съм абсолютно против пластичните интервенции. Освен ако човека няма някакъв много голям комплекс, който иска да поправи. Аз не се чувствам комплексирана по никакъв начин, харесвам всичко в себе си и за сега не бих посегнала към този вид корекции.
Суетата присъща ли ти е? Ами, отчасти. Кой не е суетен? Какво най-ярко се изразява твоята суета? Ами, може би, всъщност, във всеки един аспект по-малко. Има ли нещо, което смяташ, че с годините при теб би се видоизменило така, че да се наложи да го коригираш? Имаш ли някакви свои страхове, че примерно би напълняла или че в момента, в който не си толкова млада и красива, няма да си толкова харесвана? Имаш ли някакви вътрешни страхове по отношение на красотата си? Ами, за сега нямам такива страхове, защото аз с течение на времето, когато бях малка, не харесвах доста неща в себе си, но с течение на времето се научих да си приемам такава, каквато съм и всъщност да се обичам и да се харесвам. Предполагам, че с течение на годините ще се харесвам още повече. Честно казано, изпитвам притеснение, да, когато трябва да се съблека малко повече, но зависи. Ако е в рамките на нормалното, защо не приемам го добре, но не мога да сложа прашки. Не слагам. Не. Това означава ли, че нямаш фотосесии, които да бъдат малко по-разголени? За мен излизането на подиум така и фотосесиите са различни. Имам такива сесии, но те не са били нещо фрапантно. Никога не съм снимала чисто гола. Винаги леко загатнато. Никога съвсем гола, защото съвсем голото не е интересно, не стои красиво според мен. Винаги трябва да има загадка. А би ли се снимала за еротично списание? Ами... Аз мисля, че веднъж съм се снимала за еротично списание, но не е чак толкова еротично. И ако трябва да съм чисто гола, не бих. Не. Каква реализация може да има в България момиче с професията на Алиса? Държавата ни, страната на чудесата ли е за нея или напротив? Моите амбиции са не са свързани с тази държава. Първо. Тук чувствам, че не може да се осъществят тези неща, които аз искам. Първо, че колкото и да не искам да го казвам, нещата тук са по-пошли, не се възприемат така както в чужбина, а и не се печелят добри пари, което е много важно. Все пак това е работа. Трябва да изкарваш добре. А имаш ли своята реализация или вече прокаран път в чужбина? Ами... Тепърва ми предстои да се прокарвам пътища там. И не само на думи, а съвсем скоро вече няма да съм тук. Това е жалко. Какво мислиш за младите хора, които като цяло се стараят да напуснат страната, а не да намерят своята реализация тук? Аз много бих искала всички млади хора да намерят реализацията си в нашата държава. Вместо това те бягат, включително и аз имам такива планове, но няма как просто. Тук е трудно да оцелее човек при тези условия. Ако условията бяха различни, може би това нямаше да се случва. Болно ме е с държавата, много се обичам, но съм принудена да я напусна. Само на 17 години Алиса успява да извоюва най-високата оценка за красота във Варна. Тя е носителка на титлата Мис Варна 2009 година. Този конкурс имам едни много добри емоции, свързани с него. Аз всъщност се явявах 3 поредни години. Като първата година бях абсолютно дърво, ако мога така да се изразя, защото това е правилната дума. Още не бях разчупена, бях много срамежлива. Не стана, не спечелих първата година, втората също. На третата вече бях по-чупена.
Научих се да не се притеснявам, защото притеснението е най-големия враг на сцената и пред камера просто трябва да се забрави. Всъщност въобще не съм очаквала да спечеля. Много исках, признавам се. Няма да кажа като другите, не, аз не съм там за да спечеля. Бях там за да спечеля. Щом 3 поредни години съм се явила. Бях точно тогава. Бях с най-добрите си приятелки. Изкарахме се страхотно и в момента... Всъщност интересното е, че преди да изляза на сцената имаше ни светлини, зелено, сиво, така аз гледах само надолу. Точно миг преди награждаването, да излезем всички мечта да се подредим. Гледах го и си казах, запомни този момент, Алиса. Запомни го. Не знам защо. И на сцената, като казаха Алиса, направо аз не можах да повярвам, че съм аз. Обърнах се назад към моята приятелка и тя излиза, чисти. И вече един ред. И сега до ден днешен спомням този момент с светлините, които видях по сцената и си казах, запомни ги. Някак си приказна беше. Тежка ли е подготовката? Не е лека в никакъв случай. Трябва да можеш да се наспиваш. А това при нас беше много трудно, защото ние си копонясвахме, говорихме си до късно. На следващия ден ранни зори, репетиции, снимки. Не беше много лесно, но пък това всичко, което се заслужава, по принцип не е лесно. Какви са взаимоотношенията между момичетата, които се включват в такъв тип конкурси? Има ли е типичната женска злоба? Сега да кажа да, има я. Има я, но в началото всичко е наред. Всички са като приятели, но оттам нататък вече важно е да се намериш с някой, който да знаеш, че се добър тандем, разбирате се, подкрепяте се. То е ясно, винаги такива изяви ще има злоба, завист. Конкурс за красота или изява на сцена са само едната страна от професията на младото момиче. Има и друга, по-тежка в неблагоприятни условия и доста често опасна за здравето. Кой е най-дългият и тежък снимачен ден? Най-дългият ми тежък снимачен ден беше в Турция. Той беше от сутринта до следващата сутрин. Снимахме цяла вечер. Беше много тежко, защото колкото и да е, човек се изморява. В обектива трябва да изглеждаш свеж, да придадеш даден вид настроение. Тогава снимахме в пин-ъп, което беше много трудно, но се получи страхотно. Заслужаваш се определено. Ако се наложи да снимаш във време, което примерно е ужасно студено, как се преодолява това? Снимала съм в такова време. Просто стараваш се да забравиш за студа. И това е, после си болен. Така е при нас. Освен модел, Алиса има и заложби на дизайнер. Заложби, които развива и реализира. Уча, да. Но мисля, че по-голям процент ми идва отвътре. Нещата, които правя, ми идват отвътре. Не съм ги учила много. Покажи ми част от нещата, които си правила, да ги донесем насам. Разкажи нещо, ако искаш да започнем от първата рокля. Ти каза, това ми е любимата първа рокля. Ето, придърпваме, съжалявам така, че защото с една ръка. Хоп, започни от нея. Разкажи нещо повече за нея. Да, това ми е първата рокля. Аз много я обичам, имам много снимки с нея. Даже снимахме едно видео за клипа на Денис за красивата. Тя участваше в него. Първата ми рокля, много държа на нея, от много части е направена. Мога да я нося по два начина. Изведнъж ми дойде идеята. Изведнъж казах си,
нещо става. От тогава започна всичко. И продължи нататък. Сега тук в теб има една друга рокля, която... Коя е тя? По какъв повод е правена? Ами тази рокля е по повод Нова година. За Нова година се направих. Тогава бях в Истанбул с нея. И си казах, понеже там дамите винаги са изключително шик, много са стилни. Исках да се впиша в обстановката, така. Тя си има и колан някъде там. Този плат е много красив, той е като картина. От естествена коприна е. Много хубаво стои. Предполагам, освен за дизайна, имаш идеи и за плата, и за материя, както за материята, така и за цвета. Абсолютно за всичко. Те просто ми се навързват в главата, идват едно по едно. Показваме още. Тук има нещо, което е в синьо и бяло с много красиви камъни. Да, това ми беше за последното ревю, коледното ревю, което организира моя университет. Ето, камъните, коледно настроение с деним. Много обичам тази комбинация, деним с мръсно бяло или с бяло, както е в случая. Просто обожавам такава комбинация. Вдъхновена бях от едно елече дънково на майка ми от преди много години. Което означава, че модата със сигурност се превърта и се завръща. И тук има нещо, което трябва да ни обясниш какво е изключително красиво. Това е яка, пак по този повод, коледното ревю от университета. Така, може да се носи с най-различни комбинация с най-различни туалети. Тези копчета съм ги правила на ръка, едно по едно. Беше малко изнервящо, да се призная, но пък се получи доста добре и всички много я харесват, включително и аз. Истината е, че тази яка на каквото и да я сложиш, винаги ще бъдеш звездата на вечерта. Ами да. Искам да те питам, ти добра студентка ли си? Ами напоследък май не съм много добра студентка. Нямам много време за посещения на университета, малко ме срам, но е така. По отношение на дизайнерството и на това, че ти каза, че част от роклите, които си правила, си продала. Имат ли реализация твоите рокли на пазара? Ами, надявам се да имат. За сега са тези рокли, които съм продала. Имала някои даже, които съм ги сваляла от мен. Носила съм ги веднъж и хората ги искат. Просто нещата при мен стават много спонтанно. Имам снимки на тези рокли или ако някой вечер съм била с тях, харесвам, искам я. Добре, струва или си колко. И така, не съм продала много, но факта, че съм продала няколко, мен ме радва. Виждам, че на хората им харесват. И определено искам да се основа модна марка. Мислиш ли, че това е възможно в България? Да не е моделството, а дизайнерството? Аз занапред мисля да се опитам да съчетая двете неща, но в България за сега ми се вижда някак невъзможно. То е възможно, но дали е печелившо вече е друг въпрос. Не ми се вижда печелившо. Мислиш ли, че след като заминеш от тук, в някакъв момент ще се върнеш? Да. Аз ще се връщам, но за дълго не мисля. Освен ако нещата тук не се подобрят, не видя някаква перспектива за мен, но съм скептично настроена към това, за съжаление. Спрямо какво мислиш, че ще имаш носталгия? Ами, може би семейството ми, приятелите ми, държавата ми. Тя е красива, много е красива. И нищо друго. Мен ме зареждат много неща. Аз много обичам да чета книги. Мотивират ме. Наистина, страшно ме мотивират. Всеки ден ставам отворена за живота. Просто гледам винаги да съм оптимистично настроена, с усмивка. Избягвам да се гневя, защото гнева за мен е много грозно нещо. Страшно грозно. Грози човека. Разболява го. Радвам се
на всичко. Може би там е разковничето. Не се радваш на малките неща, наистина се радваш на малките неща. Ще се вслушаме в нашата млада, но успешна гостенка. Ще се радваме на малките неща, но и ще се постараем да го правим в България. А и дано тя самата намери отново път към родината си. Това беше Начин на живот, страната на чудесата в ефира на телевизия Черно море. Не само за Алиса Ганева, Мис Варна, 2009 година.